Отвън не безпокойте сложили, да стане вече мръсно, може ли? Какво излиза от устата й, каквото си помисли 100 пъти. Ела да я поправиш, грешна е, каквото пожелае нейно е. Съгласна ли е с теб на масата, с какво ще й напълниш чашата? Виж, по вода се търкалят копчета, към тебе насочат всички топчета. Знам къде ще си забие ногтите и няма да й мърдаш повече. Виж, по вода се търкалят копчета, към тебе насочат всички топчета. Знам къде ще си забие ногтите и няма да й мърдаш повече. Дълбоко си забиваш погледа, харесва и да влиза толкова, и бавно спира всяко дишане. Опитай да изследваш ритъма, до край ще ти затегне възела. Ела да й запълниш пъзела и в нея разширявай граници. И само ако спреш проклета си, виж, по вода се търкалят копчета, към тебе насочат всички топчета. Знам къде ще си забие ногтите и няма да й мърдаш повече. Виж, по вода се търкалят копчета, към тебе насочат всички топчета. Знам къде ще си забие ногтите и няма да й мърдаш повече. Виж, по вода се търкалят копчета, към тебе насочат всички топчета. Знам